Предаването в развитие продължава. Насочваме се към информация от Турция, представена, разбира се, от колегите ни от Bloomberg Истанбул. Bloomberg Executive изпълнителният продуцент на Bloomberg Семин Демокан в Истанбул. Семин, обикновено разговаряме за турската економика и финанси, но този път акцентът е върху футбола и една финансова пирамида. That's right. Точно така. Това е новина, която тук в Турция се чете като вълнуващ крими роман и включва турски футболни звезди, бизнесмени и милиони изчезнали долари. Сечил Ерзан, управител на банка Денис Банк, е обвинена, че е убедила известни инвеститори да предадат спестяванията си, като им е обещала огромна възвръщаемост от 250%. Тя нарича схемата фонд Фатих Терим, т.е. той е кръстен на известният турски футболен треньор, който е работил и в Милан. Според съдебните документи, известните футболисти, сред които и бившият играч на Барселона Арда Туран, обвиняват Ерзан, че е организирала финансова пирамида на стойност 44 милиона долара и включва тайна операция с чувалчета пълни с пари, които са се предавали в сладкарници. По време на показанията на Ерзан, тя разкри, че Туран е продал дори къщата си, за да инвестира в нейния фонд и е дал почти 14 милиона долара. А той твърди, че е загубил половината от тези пари. Денис Банк, която е местното подразделение на Emirates NBD Bank, отрича да има каквото и да било участие и заявява официално, че не е имала информация за подобни транзакции, докато не е постъпило оплакване от нейн клиент през месец април. Bloomberg се свърза с хората, свързани в този случай, но поради продължаващото съдебно дело, участващите в финансовата измама отказаха коментар. Thank you, Simin. Благодаря, Симин, за информацията.